Хора, от няколко дни към мен тече сериозно информация за практика, медитация относно темата изцеление и благословия на рода. Затова искам да я споделим заедно, да я направим на живо. Който иска да се включи в нея за мощно изцеление на рода от много неприятности и за благословия, нека посети групата във Фейсбук, в която ще бъде медитацията. Ще оставя линк и в четвъртък ще обявя за четвъртък утре на 4, кога ще бъде тази медитация на живо. Обменът ще е дарение, за да има все пак някакво балансиране на енергията и да е пълноценен процеса на взимане и даване. Наистина доста интересна медитация, за която получавам съдържанието и е важно да бъде канализирана и да достигне до всеки, който желае. Така че заповядайте в групата за практики във Фейсбук. Аз съм Елена Калинова, работя с методи за подсъзнанието, за освобождаване на блокажи, емоционални травми, спомени, токсичност и кармичност в отношения и други, като работим на всички нива на подсъзнанието, в минали животи, в родовата линия, в този живот, на душевно ниво. Също така могат да бъдат отстранени магии, проклятия и други по конкретната тема. Можем да зададем и личен въпрос към акашовите записи, който желае да получи отговор за решаване на проблем или за постигане на цел. Така че добре дошли в Фейсбук групата за практики. И в четвъртък по обяд ще обявя точния час за медитацията, за мощно изцеление на родовата система и благослови на рода и бъдещите поколения. Добре дошли и до скоро!